За най-специалните гости, точно така. Азат! Азат! И да официално казваме добре дошли на Стефчо Бен. Айде ме до! Така! Шефа! Така, първо да поведе хорото. Шефа на Стефчо Бен. Един от най-актуалните певци в момента. Ага, така. Айде Макалон. Стефчо, каквото и можеме, нали? Айде назад. Яшо, бе. И така, много специален поздрав от Стефчо за младото семейство, за всички гости и за цялата си група Стефчо Бен. Много специален поздрав от Шефа. Чета ластик, дайте ластик. Може и кърпа, всичко каквото може, простор, няма значение. За съпругата на Стефчо.
За шефката! Ха-ха! Калин Девирджи, номер едно, нашия брат и неговата любима Мария. И за най-красивите младоженци, и за най-красивата булка от Стефчо. Айде назад. Yeah.
Веджи специално! Саите Веджи! Уважаемите Веджи! Сега да заповяда нашия брат Мето, заедно с неговото семейство. И така, Мето, поздравяваме много специално младото семейство, техните родители, за най-красивата булка, най-красивия младоженик, за своя шеф, за цялата група от Мето. Айде, макарам, чужо клар, азад. И така, много социален поздрав от нашия брат, от Мето и неговото семейство, за най-красивата булка, за най-красивия младоженик. Айде, бе, Мето! Сладки пари! Веста лева за оркестъра от Метал! Доане майса 400! Да сте живи и здрави, брат! Аз така гледам! Така. Те искат да поздравят най-красивите младоженци и цялата фамилия. И така, само, това е най-новия кючек на Азар. Кючека Любовна магия. За най-готините младоженци!
Браво! И така, ако обичам сега да заповядам. Гошката! Басиста на групата! Нищо бе, брат, колкото можеш. И така, много социален поздрав за най-спокойния барабанист. Най-добрия, най-спокойния барабанист. За Стефчо Бен, за шефа си, за Мегогруп. Бъдете живи, здрави, Мегогруп, обичаме ви. Ние сме като братя, нали знаете, Стефчо Бен, Мегогруп, тук няма и също. Айде, макар, сега, Азат. Азат, кер нещо не го пали. Небо, небо, айде. Няма небо, всичко документ. Жан Лола, кай си стърмо, хайде. Айде, кой чека любовна магия. От кой дом са, Азат? Ашк Масалы. От гошката много специално! За младоженците и за наследника на Наско. За наследника на Наско Илян, спокойния. И така. От младоженеца много специално. Соло. Сашо. За милионера на оркестъра. От Мартин Шаломанов много специален поздрав за управителния съвет на Стефчо Бен. Ритмичната секция. Управителен... Малко 400 не става, да знаеш. Изпълнителен директор на ритмичната секция, господин Деведжи. О, каза! За Стефчо, за шефа на оркестъра, който няма такъв шеф. А така, точно така. Яса! 200 лева за оркестъра от Георги. Шефа на Мегагруп, а едно шеф е от Азат, 50 точки за Огнян.
аха. 50 точки от Калин. Соло. Стевчо, да не си търсиш музиканти, брат ми, внимавай. А, така. Опеночка. Не, няма такова нещо, брат ми. Ние се обичаме с оркестър Стевчо Вент като братя. Абсолютно. Айде! От Илиан за най-литния шофьор на извън габаритния шофьор на оркестър Стевчо Бен. От шофьора на Стевчо Бен, 50 точки. Музикалните поздрави звучат за най-готените младоженци за цялата фамилия. От шофьора за Наско, за най-добрия барабанист. Аха. Сега продължаваме с Деян, с китариста на Стевчо Вент. Музикалните поздрави звучат от нашето братче, от Деян и от неговата съпруга за най-готените младоженци, за сватбарите, за сватовете и за всички гости. Айде азад! Първоначална сума 150, после ще видим, няма проблем. Знам, че продължавам. Ай, мазът! Айде назад! Thank you.
покажем как се играе, брати. Моля да се. А, да е това, брати. За най-сериозния играч е това е. И аз ще бъде Анчо. Ай, маза. Сега, ако обичат да заповядат